Здравейте, приятели! Аз съм Виолета Козмова, холистичен терапевт и консултант в студио за здравословен живот Вибо Аспект, град Пловдив. И в поредица от кратки видеа ви запознавам с всеки един от 10 продукта на компания One More International, чието продукти са произведени чрез трансдермална технология и са във вид на пластири. Днес искам да ви запозная с следващия продукт, а това е B12+. Ето как изглежда, как е опакован продукта, как го получаваме. Искам да ви покажа и допълнителната опаковка вътре, изключително добре защитени. B12+ е във вид на такива, ето, малки кръгли пластири и едно от местата, което е най-предпочитано и най-препоръчително е ето тук, зад ухото, където кожата е по-нежна и по-тънка. Защо е изключително популярен, търсен и какви са ползите от ползването на пластир B12+. Използвайки тази трансдермална технология, се позволяват съставките, които са включени в пластира, през порите на капилярите много бързо, естествено, да проникват през порите на капилярите в кръвта и чрез кръвообращението на практика достигат много бързо до всяка една клетка без загуба. Самия пластир какво съдържа? B12, витамин B1, B3, витамин Е, фолиева киселина и витамин С. Каква е ролята на витамин B12 за нашия организъм? На практика основната задача на този витамин е производството на червени кръвни клетки и защита на централната нервна система. Симптоми като анемия, загуба на равновесие, изтръпване на краката и ръцете, изтръпване и слабост могат да се наблюдават при дефицит на витамин B12. А фолиевата киселина, включена в този пластир, тя играе много важна роля за много биологични процеси, като производството на кръв, образуването на нови кръвни клетки и синтеза на ДНК в организма. Известен е още и като витамин B9, така че той е изключително важен не само за жените в период на бременност, а на практика за всеки един човек. Витамин B1. Той играе много активна роля в здравословното изпълнение на много жизненно важни функции на мозъка и нервната система. Така също е от съществено значение за здравето на храносмилателната система. Необходим е също и за здравето на кръвните клетки и кръвоносната система, като осигурява и здравето на сърцето и мускулите. B3. Той пък е много важен при обработката на мазнините, приети с храната, необходим е за производството на енергия в организма, а така също осигурява и защитата на кожната тъкан. Помага много добре за намаляване на умората на организма. А когато става въпрос за здрава кожа, очи, зъби и ногти, неизменно се сещаме за витамин Е и витамин С, и това разбира се, че не е случайно, защото витамин Д има много изразено антиоксидантно действие, подобрява кръвообращението, полезен е за косата и кожата, забавя процесите на стареене, осигурява регенерирането на клетките и много нежно и балансира и имунитета. А витамин С, той е ефективен за поддържане на общото здраве и за подсилването на имунната система. Защо е много препоръчително и важно да си набавяте B12 чрез продуктите на One More International? Защото този витамин осигурява богатите витамини от групата B. В неговото богатство, в този букет, чрез трансдермалната технология, както казах, която е най-ефективна след метода на инжектиране. А тази деликатна група витамини от групата B се доставя на практика в тялото без загуби, тъй като B1 80% се унищожава при варение, което започва още от 40 градуса. Фолиевата киселина се унищожава 100% при варене, а 98% от хората имат недостиг на фолиева киселина. На практика B12 може да бъде ефективен до 100% само ако имаме достатъчно наличие на фолиева киселина в тялото. Но никой от нас във всеки един момент няма как да проследи това. Но, използвайки пластирите на One More International, ние по много естествен начин се доверяваме на интелигентността на клетката и на
тялото като цяло. Защото клетъчната мембрана е интелигентна, тя става пропусклива за веществата, от които има нужда, в количеството, от което има нужда. Предозиране не може да се осъществи, няма странични ефекти, няма противопоказания, така че съвсем спокойно можете да се доверите на този продукт и на практика да усетите ползите от него. Благодаря, че имах възможност да споделя с вас това знание. За въпроси, запитвания, използвайте телефона, който ще поместя по-долу, а междувременно грижете се за себе си, можете да поемете наистина отговорността за вашето здраве, за вашата кондиция, за силата на вашия имунитет в свои ръце. А продуктите на One More International са едно съвременно, интелигентно решение на този въпрос. Бъдете здрави и се наслаждавайте на живота.